зрители, скъпи състезатели! Аз искам да благодаря на организаторите, че направиха всичко възможно това състезание да се случи. Искам да благодаря на всички спонсори, които съобщиха и които не съобщиха. Но така или иначе състезание ще има, времето е с нас. Искам да пожелая на всички участници добро представяне, нека да победят най-добрите и с повече емоции, повече разум да приключим състезанието. Искам също да поздравя всички жени с празника 8 март, всички именици с празника Тодоров ден и успех на участниците. Благодаря. Барабай. Да, барабай. От Ямбол. Тук достатъчно. Тук направете един кръг. Направете един кръг. Така. От Пау Роуз през 2013 година има победа на републиканското първенство в Балчик на дистанция 1400 метра. Кобилата, нейният баща, Опал Шармьор, е внесен от Франция през 1996 година и през 1997 година става кон номер 1 на България на дистанция 2400 метра. Тогава навлязаха частниците в нашия спорт и той, баща й, беше собственик на една госпожа от София, Нелия Тинева се казва, и тя имаше честта да стане първия частен победител в големия републикански приз дерби в България. Всяка една страна, която развива чистокръвно коневъдство, провежда това дерби. Както сте чували, дербито на всяка страна е на дистанция 2400 метра. И това бягане определя най-силния кон на дадената страна. Спечелен от този кон става кон на годината. Опал Роуз като 2 годишна също има една победа. Кобилата в момента тази година навършва 4 години. Вече има нов собственик. Пожелавам ви успех. Обаче внимателно. Не си мислете, че формата, която е имала миналата година при професионалисти, може да бъде постигната директно от вас тази година. Малко се съмнявам. Аз съм директен, искам така да ви внеса малко адреналин, малко амбиция. И момче, ти понеже се познаваме, знаеш правилата на гладките надбягвания, бъди толерантен и джентълмен на пистата към своите колеги. Преди всичко пазете конете и здравето на вашите колеги, така че желая ти успех. Чакаме останалите участници, а между тях има сериозни животни. След малко ще видите Доминго, коня на Драгомир Димитров от Силистра. Колкото пъти този кон стартираше в Балчик тази година, толкова пъти беше в призовата тройка, като има... Всичко ми е като памет в главата, нямам статистиката пред мен, но мисля, че има 2 първи награди. Втори, трети, колкото искате. Елизар, коня на домакините, също един невероятен кон, внесен от Англия. И той заслужава внимание, един от фаворитите. Даже конете на село Камен вече идват към предстартовия падок. На гърба на тези коне са едни от най-добрите жокейчета на България в последните 3 години. Христо Шекеров и Марин Маринов. Ще видите за какво става въпрос само след около 10 минути. А това е Гонън, така ли? Или не? Виждате разликата между професионално гледаните коне. Това Албена ли е? Как е, момче? Албена. Желая успехи на Албена. Каска може да намериш, момче? Трябва каска. Не си правете шеги. Няма, ама ако стане нещо. Няма, как няма? И Марин Маринов и неговия гръм. Ето ги приказите момчета на село Камен.
За тях конете на Силистра, доказани последните 10 години. Техният собственик има 2 дербита, спечелени през годините като собственик, Драго Димитров от Силистра. 3, 6, 7. Чакаме само Голдън. Главен стартьор на днешния святен ден е Красимир Стефанов. Стефанов, как му викахте вие? Дай сега ще ви кажа. Дангуша. Нали така, Дангуша? Дангуша. Да, стартьор. Искам да ги инструктираш. Аз след малко ще сляза и ще бъда в зелената част, за да мога да виждам конете по финиша. Финиша го знаете къде е. Любчо, финиша знаеш къде е, нали? Знаеш къде са финиши. Така. Момчета, обръщам се към по-опитните. Ице, Марине, Любо, искам тези, които не знаят, да им казвате по време на старта, да слушат. За първи път правим такова нещо, нека всичко да мине както трябва. Изчакайте още малко, да изчакаме и Голдън. Много се така бяха настроени собствениците на Голдън. Какво стана? Защо ги няма? Предупредих ви преди 15 минути. Аз слизам долу, за да мога да виждам финиша, само заради това, иначе от тук се коментира много по-хубаво, обаче днеска ще импровизираме, няма начин. Само заради вас го правиме, да няма съкатлъци. Опа! Така. Така. Ето го гръм, Алекс е кон на Марин Маринов. Негов баща е геолог. Вече геолог е раждан 93-та година. В момента е на 21 години. Все още жив. Бащата на Гръм става кон номер 1 на България за 1995 година. На хиподрума в София, националния хиподрум, печели бягането на 2400 метра. Голдън, не виждам Голдън. Идва ли? Добре. В групата вече и кобила Пресила, кобилата на Емин Мехмет от Вресово, Бургаско. На гърба на Пресила е Страхила в последните 2 години, също в топ 10 на България. Изобщо много жокеи влязаха в последните 2-3 години от вашия край. Сливенско-Бургаския. Ето го и прословутия Голдън. От до година обаче ви искам с каски. Без каски няма да бъдете допуснати на състезание. Старта на първа гара ще бъде точно тук, така че искам пълна тишина и никакви странични движения, махания, докато конете не тръгнат. Искам да слушате Краси, стартьора, кой ще бъде с бял флаг. Ще правим компромиси. Момчета, всичко е готово, заповядайте на пистата. Не бързайте! Старта е даден. Прекрасно. Елизар и Доминго, два от фаворитите. На трета позиция излезе Опал Роуз. Четвъртия е Гръм. На пета позиция другия кон на Силистра, Perfect Choice. Първите 300 метра води жребец Доминго. Той вече е кастрат. Съжалявам. Доминго и Любчо Златев. На втора позиция излезе Опал Роуз. На трета позиция е Елизар. Четвърти е Perfect Choice. На пета позиция е Грим и Марин Маринов. Последни 5-600 метра води Доминго и Любчо Златев. Както ви казах, конете на Силистра ще ви създават много ядове през днешния състезателен ден. Води Доминго, Опал Роуз, Елизар. Четвърти е Perfect Choice и Драго Сашев. Доминго начело. Последни 300 метра. Доминго, Елизар. Още додолу. Доминго. Долу до завоя, момчета. Елизар. Доминго, Елизар. Опал Роуз. Perfect Choice. Гръм. Води Доминго. Следван от Елизар. Последни 100 метра за Елизар, ако иска да грабне победата от Силистра, но това няма да се случи. На първо место
последни 20 метра Доминго и Любчо Златев и Жирко Силистра, втория Елизар, Христо Шикеров и на трета позиция Опал Роуз, кобилата на Ямбол Барабай. Първите три коня да дойдат за награждаване, Любчо и Христо. Това са топ жокеи на България. Да изчакаме кмета да стане готов с най-важната част от наградите, хартиените пликове с съдържанието вътре. Да дойде водещия! Водещия! Трябва да слезе долу. Награждаващия долу ли трябва да слезе? Да, не е лошо. Да, дали ще награждаваш? Да. Ако иска само ти ги награждава. Да, всеки да. Тук ли да им подава? Ама един да слезе, тук да слезе. Хай, дай му. Ако иска да им подава. Не е по-хубаво да се... Награждаването ще бъде извършено от кмета на община Сливен. А момче, закарай кобилата Опал Роуз за награждаване. Славяне. На трето място Опал Роуз. С жокей Барабай от град Ямбол. Стоян Илиев, собственик на кобилата Опал Роуз. В момента награждават третата в класирането кобилата Опал Роуз. Има купи за всички поне класирали се в призовата тройка и парични награди. Третото място е в размер на 300 лева. На второ място, жребец, нека да дойде да хване коня. Жребец Елизар, собственик Стефан Ненчев от село Камен. Жокей Христо Шикеров. Един дава купата, другия дава парите. Той е малко по-темпераментен този кон. Поздравления от кмета на Сливен към Христо Шикеров за второто място в първата гара. И победителя, най-важния в този ден, първия победител за Тодоров ден, Доминго, собственост Драгомир Димитров, село Иширково Силистренско, с жокей Любчо Златев. Фаворита спечели бягането. Честито, момчета! Честита ви награда и весело изкарване на празничното вечер. Някой да ни вземе наградите.